Легендарният родопски дом на голямата певица Мария Нейкова вече е обявен за продажба. Къщата на изпълнителката на "Вървят ли двама", известна като Козият рог, се предлага за 49 500 лева. А името, както може да се сетите, визира култовия филм и песента, които бележат върха на кариерата на Нейкова. Домът е бил на баща й, народният певец Янко Настрадинов, а също така Величка Настрадинова, сестра на певицата, е прочут виолончелист и писател с над 20 издадени книги, пише Ретро. Къщата е каменна, върху трите етажа има 236 кв.м разгъната застроена площ, а дворът е около 200 кв.м, включително и автентична каменна чешма. До имота има достатъчно място за паркиране. Село Левочево се намира на около 5 км от нов панорамен път от Пампорово и на 5 км от Смолян по основен път. Районът е снабден с нова ВиК мрежа, работещи магазини и ресторанти, дори пожарни кранове. Селото е известно със своя въздух, природна красота и местна атмосфера, според обявата, с отрицателна йонизация, която пречиства тялото и ума. Настоящият собственик е закупил имота за около 6900 евро, с идеята да го превърне в хотел-ресторант чрез европейско финансиране. След спиране на финансирането обаче е преоценил имота на около 17 900 евро, но имотни експерти посочват, че цената все още е символична спрямо емоционалната и историческа стойност на имението. Припомняме, че Мария Нейкова оцелява като по чудо след жестока самолетна катастрофа през 1971, при която загива нейната приятелка и колежка Паша Христова. След това тя се оттегля в този дом, където намира физическо и духовно уединение и оздравяване. Певицата умира на 56 години през 2002 година след смъртта на съпруга си. Синът й, Цветин, отказва аутопсия и заявява, остава музиката и емоциите, които е вложила в нея. Той също отрича мистични слухове за проклятие, свързани с филма "Козият рог", който продължава да вдъхновява поколения. Домът на Мария Нейкова е много повече от имот, той е част от българската музикална история. Въпреки нуждата от основен ремонт и сравнително ниската цена, къщата може да се превърне в културен център, музей или артистичен оазис. За ценителите на легендата "Вървят ли двама", това е шанс да притежават истинско парче от българската музикална